землището на село Порой, община Бургас, житата са на фамилната фирма Стоилови, която вече 20 години обработва тази земя, като прилага най-модерните технологии в зърнопроизводството. Торенето е важен фактор. Затова Стоилови са избрали да работят с Тимък Агро България. Схемите им за подхранване са доказано полезни. Ето как изглеждат житата на Стоилови в началото на май. Казвам се Ирена Йорданова и съм агроном-търговски консултант в фирмата за торове Тимък Агро България. Намираме се в землището на село Порой и по-точно сме на гости в семейната фирма Стоилови Агроинвест. От няколко години работиме с фирмата и залагаме основно на есеното торене с евросериал при пшеница при рапица. Този тор, който ние сме използвали евросериал, е евросериал 1020 МППА Duo. Основната цел на торене с евросериал, което направихме при всички есеници на 100%, това е силно развитие на кореновата система, за да може в бъдеще ние да чакаме едно добро развитие на растенията. Интересното при този тор евросериал МППА Duo, това е, че ние от една страна развиваме корена есента, за да може растението добре да се изхранва, а ние подаваме и необходимото количество фосфор в една по-късна фаза, когато е необходима на самите растения при залагане на класовете. Това го направихме при пшеницата, това го направихме и при рапицата, посевите са в отлично състояние, нямат заболявания, работиме по схема, която сме изградили съвместно с земеделския производител Константин Стоилов. Есента, както казах, има евросериал МППА до 10-20, след това имаме вкарването на азот в амидна форма, края на януари, последствие има два пъти вкарване на амониева селитра, и след това е листното торене. Това, което ни остава за в бъдеще, да направим високия добив. Здравейте, казвам се Константин Стоилов. Арендатор съм на 13 500 декара земя в землища на две села. Село Порой, където се намираме в момента. Това е земята на село Порой и село Гюльовца, съседното село. Занимаваме се с зърнопроизводство от близо 20 години вече. Както ви казах, около 13 500 декара земя. В момента се намираме на поле с пшеница. Предсидбено имаме 20 кг евросериал в това поле. С фирма Тимък Агро имаме добри взаимоотношения от няколко години. Преди около 3-4 години за пръв път използвахме тяхен тор, евросериал, в нашите полета, като вече масово го използваме при всички полета, при рапица, пшеница и ечемик, абсолютно при всичко. И в годините се убедихме в качеството на тора, в предимствата, които има, въпреки високата му цена, си заслужава добива, който дават.